Стащина Берой след успеха над Ботев Враца 2-0. Господин Колев, доволен ли сте от видяното и оценката ли след този матч? Ми да, имаше големи периоди от матча, в които така останах доволен от действията на играчите. Но не трябва да забравяме, че имаме и още много работа, доста работа. Играчите са все още са тежки, закъсняват в някои моменти. Но смятам, че се вложиха всички максимално. И от старанието им, от работа им в днешния матч и в тренировъчния процес не мога да съм недоволен. Бело отбеляза два гола, имаше доста положения, още запази суха мрежа. Това предпоставка ли е за така едно добро бъдеще според вас? Не ме радва днес, че изпуснахме доста положения. Допуснахме и някой пред нашата врата, мисля, че около три ситуации, отново елементарни грешки, които сами си направихме. Ще работим в това отношение да изчистим тия неща, защото така моето желание лично, ако ще получаваме гол, да го организира противника и да си го изработи той, а не с голяма наша помощ. Това са вече неща за близките седмици, които трябва да изчистим, защото така и в разговори с играчите трябва да разберат, че всяка една разконцентрираност в играта им в защита, всяко едно подценяване на уж елементарна ситуация ще ни доведе проблеми. Доволен ли сте от физическо състояние на отбора, чисто бегово? Ами не съм погледнал в момента още резултатите от днешния матч. След като ги видя, мога да бъда по-конкретен, но действително са още тежки хората и се продължаваме да работим в физическо отношение, така че ние не търсим в момента да сме свежи. Търсим да вложим характер, когато сме изморени, за да има ефект по-късно. И накрая така физическо състояние на Дани Генов, останалите, които бяха с различни проблеми, Омар Камара, който се присъедини преди няколко дни към Берое? Омар Камара чисто физически така на прилично ниво, но той миналия ден пристигна, той не се е запознал с останалите играчи, нужда му е време за адаптация. Останалите футболисти, които имаха проблеми, които закъсняха, не са в оптимално състояние и няма как да бъдат. Надяваме се и те в близките 2-3 седмици да влезнат във върхова форма. Благодаря.